много специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеоператори. Студио Лента! Тома и Сикър, професионал си ако не Извинявам се на всички момчета. Ало! Няма да притеснявате музиканти. Само за снимки може. Само срещу 2 лева. Специално... Специално от Тончо и от Жана, специално за Николай. И най-вече за негото семейство. Ела тук, братчето ми, искам саксофона. Тука няма да бягаш тука. Тука да може да събираш някои цвети. Ама искам саксофона. Пара, пара, пара. Айде, братчето ми. А, така. Ще има и пара. Точно така, братчето ми. Ще се разберем. Точно така, запре. А сега да видим. Давай за фамилията. Най-вече от Тончо, от Жана. И най-вече от Памука. И най-вече от неговата съпруга. Давайте оркестъра. Давайте, давайте. We'll be right back.
специално от Минчо. Врага, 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 врага. Продължаваме специално за Семеника. Момчета, времето си е време. Полицаите борят се отвънка и няма да намаляте ми. Той има време, кога ще го намалим. Няма да се притеснявате. Така, продължаваме. Часа се е час, точно спазваме всичко. Обаче музиката няма да го намаляте сега, няма да се притеснявате. Парите кой ще ги взема, Николай? Ето го при мене, работа ще тръгне, ем ще работим и така. Така. Е, къде бе? Тук е бе? Тук е бе? Тук е бе? Е, къде? Тук е, къде? Ей, Манзак, толкова с приятели имаш, че не мога да избягам от тях тази вечер. И продължаваме специално от Николай, за малкия Николай, за виновника тази вечер. Ще се дава подаръка. Добре, точно така? А, така му е тунче. Всичко ще се оправя, няма страшно. До 2:30 сме тука. Оркестъра свири до 3, оператора до 4, аз съм до 6. Така. И продължаваме от бабата, специално за малкия Николай. Поздравите, ще ги поздравим. Нямате да имате проблеми. Една риска с дънки, специално за малкия Николай. Комплекчи. Още едно комплекчи. Дънки с фанелка. Още едно...
комплект, че за малкия Николай, оператора снима и лака мене, моето момче. Още едно комплект, че от бабата. Още едно. Едно спортно. Оно за морето. Също. Още едно комплект, че и три тениски. Боксерки задължително. Чорапите също. От бабата, от Джана. Малкият Николай беше също облечен също от дядо си и от баба си. Обувки, чорапи, прашка, фанелка, риза, всичко, което се нуждае за малкия. Ще има, само да ползвам времето и ще има за всички приятели. Някъде е Ланица също пристигна за малкия Николай. Подирайте го тази вечер, има ли гости тук? Ако не е, да се прибираме с оркестъра в барабари, да чуем и мълвата. Така, дай да ползваме една поръчка специално. Давай талава специално от шелата. Обратно от всеко. Давай талава специално, братчето ми, давай. Тиси. Продължаваме специално от Балио. И то диджей ще стане, ма страх го да излезе с голям микрофона малко. Оф, давай специално. Да караме до 6 часа. Така, давайте продължаваме. Взимай парите, моите момче. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. А, вече смените малки ръце, точно така, не мой. Виж сега на майка ти ръцете как събират пари сега, моето момче. 1100. 1200. 1300. 1400.
1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000. Затова шмаку, Николай, давай от Веса и от Митко, ко беше? Пушим дим, давай, ме, дим, давайте вот им что-то. Али сила, сила, сирвате, сила! Давайте вот им что-то! Че! За мен е чест и удоволствие да съм тук тази вечер. За съжаление, знаете, че фантазия претърпя малко промени, обаче истинските фенове ще ни изтърпат. Едно лято и другото лято пак ще им щупа зъбите. Нямам барабанист отзад. Аплодирайте новия тарамбукист на групата, който се опитва да бъде и барабанист, без да му се сърдите. Ремажор! Намали го това. Една голяма пара пристига от бас шефа, нали? Така. И ао, тук вече има английски паунди. А, какво става тук? Аз съм специален, знам. Акарака ги на ба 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 Ganaga gila mama fo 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 kucheka kucheka rasete kucheka rasete kucheka kucheka na karboski rasete gore kamani swarovski kucheka na karboski pasto me fo angliski nos kucheka na karboski ostre gora para speciono Ti si da ricar Ti si da bugar Ti si businessman Man, zaka ima li pari za men Ti si da ricar Ti si da bugar Ti si businessman Man, zaka vadi sintalon na men Ja sam obrao, tu si. I tega, pozdrav za čest specijalno za Toško, za Zemljuka i za... I za Paljo. Arabanica da vrlo. Ra-ta-tika, razete gore! Ra-ta-tika, razete gore! Sto godini da živeja, njama da mi stignu sveja. Bil sam i sa s drugi daže Oše dokado bi beše Za gospodina sa s bjala tariza Černa vratu vreska Ja še me to vestere Eto go momčeto Portofilo po se preska Po se preska Irga DJ Oh! Amore mia Galifa Anifa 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 Ubiče mi kora Numere noste Amore mia Galifa Ena gula para ostre, gula ostre Skame da pravime si snimka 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 Eto go momče tu je krasnivo Kato kardinka Saj što ja nije Saj tu ja nije Kašti ti sanom Saj tu ja nije Gore te sanom Znači za najgolemije DJ zaprijam Ama čakaj malko, zašto treba si Zaprijam, tako li? Това ли je tle? Znači, moja da si zaprijam, ama nikoga ne spiraj da si DJ Да видя всички ръцете Горе! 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 Ай ми лови на чоко Ша ви гледам от високо
Данило и Дечарко. Момчето е жестоко. Данило и Дечарко. Поздрава звучи за Банко Банев, за кредитора на сел България. Ми ти за това си Банко. За това си Банко. Банко, Банко, Банкомат, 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 Банко, Банко, много е богат, много е богат, но то му идва. Банко, Банко, Банкомат, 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 я да видиме, брати, колко си богат, колко си богат. Парите му на тухла, тухла, пичли му бутка, тирли, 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 тирли. За номер едно кредитор в цяла България. Банко, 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 Тарикаци, Банко. Банко, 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 Тарикаци, Банко. Хвали, не, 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 само, само. Преминал. Много те обичам да знаеш. Значи, кредитора е как трябва. А не искам там, аре няма бъдето. Ей тука, приба. Ма те ме изпратиха. Още една голяма пара и си тръгва. Вижте сега как ще ме изгони с пари. Вижте сега, трябва да ме изгони с пари. Е така трябва да стане. Виж. Кредитора ма гони с пари. Ми взема възможно да трябва за Денко. Банко, банко, банкомат. Благодаря ти, че си такъв автомат. И банко, банко, банкомат. Та-та-ра-рам, там. Човек си личи по сърце колко е богат. Отивам си. Продължаваме натам, защото спикера ще ма бие, каза, че ще ма удари в мадете. Ама задължително. Останах без маде. И така продължаваме. Шоуто ще продължава и продължаваме с именика, с Николай. Всяко си заеме място и продължаваме. 2100. 2200. 2300. 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000, 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4000! Продължаваме за малко. Къде сте оркестъра? Специално от Бат Иван, от Мазача, от най-добрия. Ало, саксофонистите, кръвниците, те избягахте моите учета. Давайте моите учета. Продължаваме с Николай. 4100, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000 до тука и продължаваме. 5100, 5200, 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5800, 5900, 6000 лева! Давайте моите момчета!
6100, 6200, 6300, 6400, 6500, 6600, 6700, 6800, 6900, 7000. Давай долината на вълците, специално от Витко. Седем и сто, седем и двеста, седем и триста, седем и четиристотен, седем и петстотен, седем и шестотен, седем и осем хиляди лева са, Николай. Осем хиляди лева дава Николай специално за именика си. Също така за Силвър, давай ти! Нещо оригинално! Къде сте моите момчета? Жив и здрав да си с жена, на сватбата да дадеш 16 000 лева, братчето ми. Жив и здрав да си, давайте времето напрегва. Давай, който е наред. Балео, давайте си, моето момче. Някой, ако бърза, може. Така. Гости от Стара Загора, Милени Румяна, също така 200 лева за малкия Николай, също целувката задължителна. Бързат от ночето, няма проблеми. Балео, продължаваме с тебе, моето момче. Където искаш, ако искаш, дай ги на сенети, домой се прибере после. Объркай, бе, дай ги на сенети. Така, продължаваме с Балео. Не бе, добре, машката, няма проблеми. 100! 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Стоп, стоп, стоп! Върни столе, добре? 1100, добре, задръж, аз знам, бе. Учех 7 години първи клас. Давай се за това! Хау! We'll be right back.
пъти момчета. 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 1999 лева. Един лев специално от Иван, 2000 лева от Балю. Пожелава на малкия много, с много здрави живот. Давай кичека специално, затръщи малко. Давай, баба Минка, давай. Добре, давай. Точно така. От баба Минка и от дядо Тодор 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900. Ого, билешката и касовата билешка ще дарим. 1000. 1100. 1200. 1300. 1400. 1500 лева. Видя ги парите са в билешката. 1500 лева. Това са от фирмата на Сторят. От тумбалата ги взима. С билешка са. Поръчката дойде специално от Пена и най-вече от мащото за Балю. Давайте нещо оригинал оркестъра. Си Балю, младо пала ли хуртенка на пачо се рад лачо, тако пак е най-най-най-най да се снимаш. И да, давайте другия, който е. Сега е там, бе? Добър вечер. Айде, айде, хайде бъде, ама аз моля малко да водиш. Аз искам да поздравя най-добрия шпикер, цялата махла, който да всички номер едно, това е човека звезда. Най-добрия! Нека! Диджей Кума най-добрия, нека, ако не смените за този човек. Благодаря ти, Валя, благодаря ти, моето момче. Малко, малко, малко. Нека да сте живи и здрави и утре другия ден да си тук на моето място. И продължаваме от Батранка, също така пемпата. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 лева, да, също. Пожелава на малкия живот и здрави и също така една целувка. Продължаваме с Иван и Дафа. Иван Канапа, ти ли си Иван Канапа? Добре. Иван Канапа, виж кой казет, Иван Канапа. Продължаваме с Иван. Инката, бе, инката, бе. Тупова град го знаят, Иван и инката. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, да, Маню? Казвай, кой искаш? Ки чекам, а с мене малко, брат, а с мене, а така. Леса, Ваня!
Продължаваме. Магдалена отделно. Добре. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, 320, 340, 360, 380, 400, 420, 440, 460, 480. Fiesta te leva, dava! Magito! От диджей Брайан специално! Сакси, къде си пеете? Кранатиста, саксофониста, тук е моите момчета. А, вие не искате да работим тази вечер? Давай бамбуча! Давай бамбуча, бе! Давай бамбуча, бамбуча! Давайте, Митко! Давай, батко, брой както искаш, няма! Аз казах 7 години, първи клас! 100, 200, 300, 400 лева също от Митко! Пожелая Тамаке, живот и здрави и много-много щастие! Памуците! Нека памуците да се стягат цялата компания от памуците! Николай Памука, групата, всички ти! Митко! Не знам дали жива, да? Пак, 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 до дома! Пак, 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 ай, оркестъра! Така, добре. От Тошко.
Стефчо. Най-вече от родителите, yes, специално за малкия Николай. Ралист. Оператора също. Опа! И ни ключови специално! Е, къде е, дойде бъгито! Виж къде е глазе! Оле, бъгито! Това са също от родителите, от Тошко. И продължаваме. Да не го запалиш, ай! Иш не знам. И продължаваме. Ого! Добре, работи! Давай специално за фамилията на Памука. Давайте ги чекам, моите момчета. Ики зели 420, давай! С другия дядо, с Памука. И той Николай, ама ай, Памука. Една риска с дънки за малкия Николай. Едно комплекче също, фанелка с гащи. Още на комплекти, също за малкия Николай. Той 3 години няма да купува дрехи, бе. Също още на комплекти, тънки и тениска. Хавайките дореха също за морето, с тениската. Маратонките. Ники, да караш ATV-то. Чорапи. Два комплекта по 10 чифта. И боксерките също. И продължаваме с дядото. Също продължаваме 100, 200, 300,
400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000, da, също Николай, помука, пожелава нам малко, живот и здрави, една целувка. Кой беше моето момче? Сълвесте, там е моето момче нещо за другия сватанак малко. Дай малко латко да събереш малко цветя, ама за малко, без да се пръскаме. Тото после не може да се съберем. Пак, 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 то дому. Ама аз съм заразен от алкохолове. Ти да си друг да не. Добър вечер на сватанака, така ли беше? Значи поздрав звучи за Галин Браснария. Браснарче, виж за какво става на въпрос. След 12 часа приемаш ли такова? Часове пишеш ли след 12? Аре, момчета, плейбой. Една голяма пара пристига. Поздрав специално за най-големия Браснар. Специално от бащата, от Палука. За най-големия Браснар, Северна Ирландия! Още не го набера! Момчето е плейбой, мазете си кусите! Мазето е плейбой, поцелваме ти пълните! Момчето е плейбой, мазете си жените! Момчето е плейбой, ще пустри глави косите! Всеки ти завижда и иска да е като дед, като дед, редят се на опашка, да постриват се при теб, при теб, преди се да отта, тра, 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 момчето е плейбой, пазете си жените, момчето е плейбой, постриква ви костите, момчето е плейбой, пазете си жените. Момчето е плейбой, ще постигва ни косите. Ето го момчето с пропонето. Значи, младо момче, иска ми я Калифа. Ти сигурно не знаеш коя е та, ама не ти трябва. Води новините по BTV. Сто години не живея, няма да ми спигнат свея. Бил съм и с други даже. Аджи кирис, съпа като мис. Ето я ти взимам катазис. Аджи кирис, if you like this. Прическа каприз. За Хелена! За Хелена Асенова от Ловеч! Абе направо да си кажем коя къща имаме да вземе! Една голяма пара от най-добрия Браснар! То не беше любов, то не беше грезотия, през две минути ми се молеше да свия, а за нея на всичко съм готов. А море бия! Благодаря ти, моето момче. Иска си час след 12 часа. Хаскол Харман ли любимец? Знаеш кога тази програма? След 12 часа ще запиша. Хаскол Харман ли любимец? Така, добре, продължаваме. Кой иска ти казвайте?
Мирослав, знам го момчето. Кръстека на Лешката също дава 200 лева за малкия Николай. Давайте другите. Ще има поръчка, давай. Давайте да минете. От майката, от бабата. От бабата също така, 100 лева. Пожелава на малкия много здравия живот. Давайте другия, който е. И да ви пусна на музичка да играете. От Сватанака, от Свиленград също. 100 лева. От Бат Господин и от Кака Зимбила също. 150 лева, казвайте, няма проблеми. След малко ще има хора и събърни за всички нас. И продължаваме с Алешката. Продължаваме също от фамилията, от Алешката. Също така 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. И три пъти да правим същата работа. Така, казвай кой искаш, ако искаш няма проблем. Давай сръбско нещо специално. Давай, приятелю, нещо сръбско. Отвори ми своя врата, я съм човек и куца. Верни слуга, що ти... 1000 лева дава Лешката. Пожелава на малкия много-много здрави живот. Поръчката от Жана и най-вече от Сватанака. Давай. Добре, бе, казвайте. Ама кажи, каква песен искаш му отвече? Нани, Латко, моите пръгнче, дай нещо за момиче и някаква хубава песен. Okay. Специално за неговата дъщеричка. Давай. Айде, сон. За Зара, която утре има рожден ден, да ни е живи и здрава малката принцеса. След часове, след часове. Зара, обиж моя. Зара, дъще моя. Зара, мама те обича. Зара, на тати тя прилича. Който има дъщеря, да родна му едя, топли бащино сърце. Али аз съм, ама, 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 еша, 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 живи и здрави да сте всички ти. Гумата, Веско Бържитката, Балю е гумата, не? Така, продължаваме яче, давай моето момче. От Илян, най-вече, от кръстека му. Също така, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, да, Илиан, пожелава на малкия много здрави живот. Поръчката веднага специално за Ачката. Давай на хаканкичек, моите учета. Айде, ангеле, ти си! Ачка! Ха, ха!
Ha! Живи и здрави, Сема! Хайде, те видим още! Че, живи здрави си! Той е майка! Ходи, папарио! Туси! Туси! Четир! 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 Давайте до рулята на вълците специално за Бат Марио. Продължаваме с Бати Иван, с цялата му фамилия. 100, 200, ти с лявата ръкава, 300, обърни ръцете ви. 400, 500, 600, 700, 800, 900,
1000 лева да батюван, 1000 лева да батюван. Пожелана на Маке живот и здрави, също така една целувка, специално за фамилията на батюван. Продължаваме с Беби Янко. Къде си Беби Янко? Аз ти не мога. Кой Беби е човека? Вече са ожени ти, Беби Янко. Той е по-голям от мен, ети. А, така му. Ти с лявата, а ти с дясната, добре. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 499, тя е също от батя. 200 се лява. Утро специално за най-готиния кръстник! Давайте! Котянко! Оператора от Пеню, 200 лева от Пеню, от бат Пеню, Пеню Огняна, с сина си също така 200 лева, от дъщеря му също 200 лева, от Тинка, от Тинко, на Емо брат му, от Петю също така 100 лева. Давайте за ирландците нещо оригинално, събирай балкомата тук, братчето. Лъжиш ме, ей! От Бачаро, от Кака Зимбила също така 100, още 100, 200 лева, пожелават на Маки да са живи и здрави. Кажи ми, кайта. От Емо и от Асенка също така 100 лева, от Ирландия за Маки Николай. Да заради отрядието малко с гориво, да са живи и здрави. Слушай, Костана, ти искаш нещо му да играеш, ама... Нещо се готвиш, моето наче. Стоиш на старт. Запали малко, запали малко. Така, кой искаш сега, моето наче? Хубав кичек, давай специално за моя приятел. Дай сакси! Mm-hmm.
момичета, живи и здрави. Който искате, няма проблем. Сега. Точно така, стой тук, само моите момичи. Оператора да му да снима. Е така, ставам, стой. От логито, също така, 100, 150, 200, 250, 300 лева от логито. Оги мога да стоиш тук, ще има музика за всички, като мина 10 човека, няма проблем. Подарък от Баамата, също 100 лева, давай ти, няма проблеми. Взимай си подаръка. От Баадафина, също едно хубаво комплектче и също 50 лева. Един по един, няма да се блъскаме. От Данито, ще може само задръжте моите момчета. От Стойчо също 50, 100, 200 лева. 200 лева от Стойчо. От Панчо, от Минка също 200 лева. Взимайте си подаръчето. От Славчо също 150 лева с Галя. От дядо Слави също така, от дядото също 200 лева. От Карата Смата. От Мирчо, от Любимец. Също 300 лева. Я да видя така, задръжте малко да може да играете. А, ти може да играеш, добре. От Веса, също така. 100, 150, 200, 250 с Митко. Веса, искаш да играеш малко? Сак си къде си, ай ли може да се Веса за моето момиче нещо, бе? Дай! За Веса и другите му да играят, и не само за един човек. От Мата също така 150 лева. От Дъндито също 100 лева. Гошо, Гоша жена си също 100 лева. От Ябълка също и Бабай също 100 лева. О, розелатка си. 200 лева от Бат Мишо. 200 лева също оценка от Бандита. Така, искаш май да играеш, Розе? Може да играеш? Розе, искаш ли? Сакси, дай малко-малко за Розе, дай. Позвайте музиката всички! Уеса! Давайте продължаваме. От Вали от Лета също така 100 лева. От Ико също 100 лева. От Пенка също 100 лева. Иван Пастора също така 200 лева. От Мана, от Минчо, не можа да видя, 150 лева. От Дя Мишо, как тук еш? От Маламиро, от Дя Мишо, взима ти подаръка. Също, колко дари Дя Мишо? 100 лева. От Личо. Аз те познавам много добре. Дори си дам от джинси, ама... Личо, не Минчо. Минчо, не си Минчо. Тошо, от Тошо, да. Също 100 лева. Добре, ме, взима си подаръка. От Стефан Каржол, Тошо. Стилян, също така 100 лева, давайте моите момчета. 100 лева от Янчо. Отлично, също 100 лева. Яша! Ца!
Саша! Е, ви се разработивте, не мога да вас спирам, бе, ко стана? От Тодори, от Марио. От Тодорис. От Марио. Също така давам моето момче. Давай, давай, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева, да. Пожелая на малки живот и здраве. Добре, давай, негови приятел, как се казва? От Станиславис, също 100 лева. Давай за двамата братя, от Валю, от Диджей Брайан. Давай, моето момче, къде си? Продължаваме и с другите. И Милена, призорката, също така 100 лева. Един по един сега. Красо, няма, ще му бият и мене. От Краса, от Ваня, също 100 лева. От Ива, също 100 лева. Един по един. От Бат Красил, също 100 лева. Ще може, няма проблеми. От Минка, също 50 лева. 60 лева. Моля, от тети, от тетито и Галя, 150 лева. От Бат Славчо и Руска, също 150 лева. Тумън? Да, Тумън. Оминчо Стедония, също 200 лева. Вземи си подаръка, задръж малко, ще играеш малко. Задръж малко, имаш поръчка тук. 100 лева от Веско и от Сица. 100 лева от Златина и от Данчо, 100 лева от Сашо и от Викито, 100 лева от Дида и Кристиян, 100 лева също от Кана. Задръжте малко, а? Ария Сакси, къде си, братчето ми? Къде ти лети музикантио? Рам-пам-пам-пам! От DJ Brian също така. 1 долар, 2 долара, 3 долара, 4 долара. Оркестъра, не се базикам саксофониста, кръвнолетиста, дайте тук малко да жегнем, защото учета искат малко музика. За най-доброто студио, студио Лента и за най-добрия DJ Гума и за доларите за моя приятел. Добре, дай се дадем подаръка, после ще ви показвам. Къде е певеца? Певеца е ласко, моето момче, къде ти е? Добре, дай се дадем подаръка, ще има музика, моето момчета.
Silver, ела тук, моето джай. Къде? Няма го, ти да почива. Не искам мълица, дай. Другия път ще дойдете в нас, ще направите пазарлъка с мене и аз ще ви свиря цяла вечер. Аз не съм музикант, моето джай. Добре, давай на манди нещо, моето момчета. Аз се дай да пие. Давайте, моите момчета, от челата, от Елян, също така 100 лева, 98 лева. Щом знаеш, аз ще кажа сега, 98 лева от челата. Няма да кажа 100. 100 лева от всеко. Нали ти изкарах 10 лева зима, ако искаш? 100 лева от богите също. Давайте, моите момчета, от Ваню, от жилето, също 100 лева. Няма, отираха малко да тръгват момчета сега, да пасат малко ще дурят. Дай се разберем сега. Няма, не искам да развалям това, давайте моите момчета да си карам и шоуто до сега. Ако ме уважавате, давай. Така, давай се лава. Подаръка му тонче. Трябват ми още 4 към тебе и ми бават мамата. Да, не, не, живи здрав да си. Така. Няма моето тонче. Няма моето тонче. Давай другия. Давай сега. От Данио също така 100 лева. От Бати Анчо 150 лева. От Бато също 100 лева. От Денко също 100 лева. 150 лева от Катя, от Асен. От Мишо, от Рицара 150 лева. Задръжте малко, кажите. 100 лева от Гоши, от Яфа. Задръжте малко, матича. Така. Колата 53-26, да иди да измести, защото Ямболска не може някой да излезе тук буса. Един мерцедес да отиде да измести Ямболската 53-26. Добре помня. 70 лева и Пенвича. Продължаваме. Добре, задръжвам сега веднага. 100 лева от Митко и от Стиляна. 50 лева от Жана. 100 лева от Янчо, от Янко. 150 лева от Емил, Бриджитката и Мариана.
от Веско. 200 лева от Веско. Също него съпруга. Давайте един на хакен чек, задръжте малко сега. Саксофонист, хайде малко чек. Добре, знам го. Точно така. Няма да забравя моето уче. 100 лева от Мима и от Личо. От Иван. 100 лева също от Иван. Со. Ей, не можеш да не то стреля. Аз там да пия тази вечер. Ей, гривки са работа. От Тончо и Жана 150 лева. От Банко, от Яна също 150 лева. 150 лева от Радка и от Гонята. 150 лева от Славка и от Митко. 100 лева. Станислав го няма. Само от Дида 100 лева. Станиславка дойде тога. 100 лева също от Христо и Стевка, от Минка и от Джокито, също 100 лева. Ей, да сте забравя, Коле. От Николай също 100 лева. От Емо също 100 лева. От Пешо, от Дида, също 100 лева. 100 лева, задръжвам, как бързваш? Няма ли да дадишва? 100 лева от Тончо Карчев. Да не го забравя. 100 лева от Данчо. Кажи, моето момче. Ей, най-добрия крал на ти се, Ася. Кажи. 30 бона. Е, крал на ти се, ела тук. Ето тук един малко крал на ти се има. Дай му ги ти, моето момче. Дай му тия пари на крал на ти се. Давай 30 бона, ки чека, моето момче. После ще дадем малко на него. Давай, моето момче. Ай, така. Браво, Наско!
Той така се почва, бе. Ей, един лъв от Маламиру. Още един наско от Маламиру. 200 лева също. От Маламиру наско, бе. Давай, кръвнатиста, къде си, моето момче? Гошо, също 100 лева. Давайте, имаме още малко работа, се свършим. Учета, имаме работа, ама. Така, продължаваме. Петя, тук е сама също, 70 лева, 150 лева, от Вико и Камбито, 150 лева, от Сашо, гонята, също 100 лева, и продължаваме най-вече с Мишо Луканката. Ой, е, зарата, 20, 40, 60, 80, 100. 140, 180, 200, 260, 300. От Мишо, не така? Давай за Мишо, нещо на хакано. Задръжвам, задръжвам. 300 лева от тебе, не така? 60 лева от Леля Катя, също. Давай, кичека, да продължава специално. Учета, дай тук да стоим, малко да свършим работа и после. От зарата. От зарата продължаваме също така. 100. 200. 300. 400. 500. Това е от зарата 500 лева. Другия кой е, Мишо? От Катя. Давай тук. И от Катя също от 200 лева. Пожелавам там малкия живот и здрави. От Штерио и от Румяна. От Плейбоя. От Штерио. Целинград също така дава 100, 200, 300. 300 лева от Штерио, от теб от съпруга.
от Огито и от Елена, също 100 лева. Ицо и Фепа, също 100 лева. Ки чека ще го играе и плейбоя. Давайте, моите момчета. Специално за Мишо, за Попито, най-вече за неговата принцеса, за Мелиса. Давайте, моите момчета! Дай, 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 рампао! Отивай се, намесвай се, бати мане. Кво стана? Искате музика за? Е, сега нямаме работа, е, сега музиката ще си ризова за. Лента! За всички мои приятели сега ще има. Къде си? Нани, къде си? Нани, ела ти тук, оркестъра, къде си ти избягайте? Дай дам нещо, нещо живо и съберете само малко тук. Залвестър е латка! Ила е латка! Чакай аз да се мина това, бе! Няма други вече, бе, моето момче! Няма други, няма други! Свърши! Свърши подарък! Няма проблем! Кой иска ти? Добре! Къде ти ли Тошо? Тошо е латка! Също от мене давам 120 лева на малкия Николай. Пожелавам му да е жив и здрав. Какво искаш, батко? Оркестър, искам нещо от сърце. Ама от сърце да свирите. Искам една хубава песен специално. Специално айде, за моята съпруга, за моята комичка. Искам тази песен, кой беше? 100 години или кой беше? Давай, моите учи. Айде, Мия Калифа, пожелание. До. Давайте, моите учи. 100 години да живея, няма да ми стига сега. Още, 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 докато ми беше гач. Гаджи кирис, стъпва като мис, няма никой не на тъп поход. Гаджи кирис, if you like this, за моята котна. Море ми я калифа, калифа, ми я калифа. Всички тоети се досъпни на моите ради чест. Не го бирам, не бирам.
съм диджей Гума. Ето е хър, хър, хър. Спейсбекс и само плейбекс. И всички да еди се достатни лапати на пичец. Не добират, не имитират, искат като не е да разбират това. Ама не обидат. Ето има тариканди, има и балъц. Ненормални хора, ненормални звуци. Ненормални баба, дядо, ненормални звуци. Арено бас, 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 бас. Арено бас, бас. Прима хора! Даме газ, газ. Арено бас, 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 бас. Хоу! Посилетим, бойде сане, бойде сане, бойде ми. Yeah.
Още може, дай му, дай му, още може! Yeah. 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 Yasha.
Адя! Я, я! Буянски закъсня? Смяна на шпикерите. Тиджей Гума трябва да и той да си даде подаръка. И Буян и той остана. Гипс картони, гипс фаян, всичко магазина, всичко има. Боянски всичко също така дава 100 лева. И специално за Боян нещо оригинално. Най-новия натряскания. Нещо за ражински. Айде! Айде! Боян. Магазина него всичко има. Гипс картон, бои, лакове всички. Най-оригиналните бои. И най-оригиналните мотилки. Само при Боян. Касетките на фантазия. Започва на степиния!